Пролет е, птичките пеят, вървим си по някаква готина равна полянка. И тук има някаква пътечка. Да видим докъде води тя. Хоп! Подземното царство. Не знам колко хубаво се вижда, но доколкото знам е 20-25 метра. Това са така наречените понорите, близо до село Мусина, Великотърновско. Има много митове и легенди, свързани с това място.